Здравейте! Днес ще направим гювечета по-селски с картофи и пилешко месо. Приготвила съм си 4 гювечета. В случая съм сложила в една тиганче съм сложила масло да се разтопи. Колкото повече масло, толкова по-хубаво. Аз съм сложила лъжица и половина масло. Сега ще го разтопя. Ще сложа лука. Трябва ни една глава лук, 2 скелитки чесън, около 8-9 картофа съм сварила, които съм си ги прецедила, които са готови. Пилешко месо, аз имам около 1 кг. Подправки, червен пипер, черен пипер, класическите подправки, които са необходими. Ще прибавя лука, който съм нарязала, една глава лук е. Ще оставя така за около 5 минути. След това ще сложим чесъна, подправките и ще сложим картофите също в маслото. Ще добавя пилето. Ще изчакам месото малко да побелее, почти до готовност. Ще напълним гювечетата с картофите, месото с цялата плънка. Ще ги похлупя, ще ги оставя за около 15-20 минути във фурната. След това ще ги извадим, ще сложим по едно яйце, малко кашкавал и става много вкусно гювече. Разбира се, може да сложите доматче, ако имате чушка. В случая аз нямам чушка, но имам няколко домата, може би ще сложа, не съм сигурна още. Или се чудя да ги направя на една салата доматите. И така към гювечетата ще има и салата, но в процеса на готвене ще преценя. Сега ще остава за 5 минути. Така, сега ще сложа 2 скелитки чесън, защото аз много харесвам чесън, не само аз. Всички вкъщи харесваме чесън. Сложих си подправките, червен пипер, черен пипер, малко сол сложих. Имам една подправка, която бях купила от магазина за пиле, така че от нея сложих много малко, за да даде някакъв по-добър аромат. Сега ще оставя за още около 5 минути да поумекне още лука, да се смеша с миризмата от чесъна. Така. Сега ще добавя картофите, но аз мисля, че направих грешка, защото тазите е много малко, но нищо. Сега хубаво ще разбъркам и след това ще добавим пилето. Аз имам само 4 гювечета, съм приготвила. В случая всъщност аз имам 5. Ако плънката е много, ще го изсипа в една малка тавичка и ще го изпеча във фурната. Сега ще оставя и картофите така за около 4-5 минути и ще добавим месото. Така. Сега много хубаво ухаят картофите, много вкусно става с маслото. Сега ще си добавя и месото, което съм нарязала горе-долу като картофите. Ще разбъркам и ще изчакам много малко да побелее месото, да стане готово почти и ще напълним гювечетата. Пропуснах да сложа, да кажа, защото съм взела и от магазина готварска сметана, която ще използвам и ще сложа в гювечетата. Така картофите ми, напълних си гювечетата, от плънката ми остана не много, но така си я сложих в една формичка за хляб, която използвам. Я сложих и ще я сложа заедно с гювечетата да се изпече. Сега ще си отворя течната сметана. Ще добавя течна сметана. Ето така. Във всяко едно ще добавя течна сметана. Става много по-вкусно. На око добавям всичко Всъщност даже ще използвам цялата течна сметана, пилето, за да се
Тя е около половинка, а няма да е много. Ето така. Ще сложа около 20 минути. Ето тук също. Сега ще похупя гювечетата. Слагам в фурната за 20 минути. След това отхупваме. Слагаме по едно яйце, кашкавал за още 10 минути, горен ролтан, пече се и става много вкусно. По същия начин ще сложа една фолия отгоре. По същия начин ще сложа тук 2 яйца, малко кашкавал и става чудесно. Това е една бърза, лесна също рецепта. За около 40 минути става и е нещо разнообразно. Ако ви харесват видеята, моля, абонирайте се за канала ми. Опитвам се да са лесни рецептите. Видеото, качеството не е много хубаво. По някой път и аз ядосам като гледам, но аз обработвам. Не обработвам, директно качвам от телефона на този етап. До скоро!